огромна държавна машина. Това шесто управление е участвало в МВР изцяло. И не знам колко още управления в МВР са участвали. Това е. Второ, това е едното, което трябва да се каже. Това е да се докаже това. Трябва да се докаже вината на Тодор Живков, престъпленията и така нататък по член еди, кой си и така. Това е, ще го видите. Ще се запознаете с този документ. Още повече той ще бъде поместен във вестник Труд. Това е един въпрос. Вторият въпрос от този документ е, че тук ме обвиняват във всички грехове, човешки грехове или по-точно във всички престъпления на един държавен глава, каквито могат да се подозират. Тук липсва само, не ме обвиняват, както едно време казвахме в битово разложение. Това го няма. И аз много съжалявам. Това би ми подигнало моето самочувствие. И трето, този документ, се прави опит да се прехвърлят всички грешки, слабости на системата върху един човек, да се отъждестви той с цялата система и че нищо друго няма, освен прегрешенията на Тодор Живков. Това е. Аз би казал, това е главното. Какво става по-нататък в следствието? Аз не мога да се оплача от прокурорите. Ние беме с тях и в противоборство, и в приятелство. Те максимално правиха усилия да се уложат в този документ, който за мен беше неизвестен. Да докажат това, което тук им беше наложено. Правеха всеки ден съвещания. Къде правеха тия съвещания и прочее, и прочее, не знам. Искам да, понеже говоря за процеса номер 1, дебело да подчертая, че аз се отнасям с уважение към състава, съдебния състав. И моля това да го подчертаете. Съдебния състав. Какво от всичко това, което казах до сега, се вижда, че главните прокурори, бившия Евтимов и Гунев, са били в центъра и те са организатори на следствието срещу Тодор Живков. Те са организатори и вдъхновители на процеса. Слушай, за мен е ясно кой е в центъра и тогава беше Луканов в центъра, а сега са други в центъра, защото има още Кои? Много хора чакат да чуете имена. Кажете ги най-сетне. Обаче ще ми отихчите положението. Не на мене, общо. И после аз не мога да го докажа. Добре, господин Живков, да зададем другоячи въпроса. Не ви ли прави впечатление? Вие тия процеси, които сега като гъби никнат, сметате ли къде се фабрикуват? Къде се фабрикуват? Българи ли сте? България се фабрикуват. И къде точно? В един кабинет и в един от правителството. Това е на здраве. Няма нищо, няма на здраве. Това не е ли вашия бивш кабинет, господин Живков? Дайте по-нататък. Не, моли се. Категорично отричам това. Тия процеси сега да последват. В същата сграда. Защото аз съм в един съм подсъдим, в другия съм
свидетел. Другите съм свидетел. Които бъдеще може да се обърнат, аз да бъда и да. Господин Живков, имам един такъв въпрос. Не ви ли смущава факта или въобще как бихте коментирали, че във всичките определени свидетели, вътре по всички обвинения, които, както вие казвате, са скалъпени срещу вас, упорито отсъстват 3 имена. Това на Петър Младенов, на Андрей Луканов и на Добри Джуров. На Лилов, разбира се, и на Добри Джуров присъства само като свидетел в една от групите. Аз ги прегледах внимателно. Как ще коментирате това? Не дайте сега да се ангажирате в това. Аз трябва да ви кажа, че Лилов не участва и не знае за тази вандалщина, която се е провеждала срещу мене. Аз имах среща с него и му казах, че срещу мене се извършва вандалщина. Той остана изненадан. Това е факт. Какво друго говорихте на тази среща, господин Живков? Нищо друго. Друго, което това беше първия моя въпрос. Втория въпрос, аз му казах, че ще се ява пред Народното събрание. Той одобри това да се ява пред Народното събрание. Помолих му да ми даде един политически сътрудник и една машинописка. Той ми ги даде, обаче след това се отказа да се ява пред Великото Народно събрание става дума. Друго абсолютно нищо не стои. Това пиеме какво беше, Кока-кола. Гледай сега, трябва главните прокурори да се извикат, главните да се подадат под съдебна отговорност и да ме призоват мен за свидетели и те да кажат кой е стоял зад тях. Аз трябва да бъда свидетел. Вие искате да се възбуди съдебно Дяло срещу двамата главни прокурори. Вината всъщност. Това е. Мен да ме призоват за свидетел. Какви са мотивите за да ги уличавате в престъпление? Защото те са в цялата тая комбинация, те са начало. Кои точно прокурори? Това са този Евтим Стоименов и Гунев. Значи обвиненията ви са срещу прокурори? Гунев че даде ход на процеса. Пита се, него трябва да му се даде въпроса каква цена той плати за това. Аз не хвърлям вината нито към една политическа партия, нито към лидерите на сегашните политически партии и движения. Далече съм от това. Далече съм от това. Кои са други, освен Луканов? Луканов председател беше на тая комисия. Аз го слушах преди да бъда арестуван по телевизията, както той говори, че аз съм изнесъл пари, че аз съм строил вили, домове на Запад и така нататък. Аз го слушах по телевизията. Той това го съобщи в тогавашното Народно събрание. Това е една пародия, едно театро, скучно театро. Гавра с съдебния състав, гавра с всичко, каквото... Как е възможно такова нещо? Кажете ми, кой държавен глава е подведен след Втората световна война, да оставим Хитлер там и прочее, кой е подведен под такъв съдебен процес? И защо не се нито една сила? Вие сега искате от мене да ви говоря неща, които аз не мога да ги докажа. Защо не излезоха от политическите сили в моя защита? Никой не излезе. Всички ме оплюват. Продължават да ме оплюват. За възродителния процес кой е отговорен, господин Живков? Възродителният процес, има процес заведен. Първо, аз в този процес няма да давам показания като обвиняем. Нямат право по закон да ме съдат, държавен глава да ме съди за това. Нямат право. Ако бъда призован като свидетел, ще говоря. 18 години или 20 години ние живееме с мусулманите, туркоязичници и българоязичници в мир и разбирателство. А когато започнаха да създават екстремистски организации в България, ясно е, че не можеше да не се сблъскаме. Така че тия 18 години се пропускат, а се взима един юридически, традиционен юридически акт, който е традиция. В самата Турция, там знаете какво е положението. В арабски страни, във Франция и така нататък. Никъде Георгий няма в
българин в чужбина, запазили името Георги. Жорж се казва. Даже той е изобретателя на електрониката, който беше в България. Той се казва Георги, тук Жорж. Но няколко хора бяха убити по време на този процес. Това с стълкновение никой не е давал заповед да бъдат убити. Аз веднага викнах турския посланник и му разясних как е станало този инцидент и така нататък. Аз му разясних. И интересно, че тогава турския печат и турската пропаганда не реагира на това. А когато Еврен напусна президентския пост по силата на изтичане на мандата му, той ми прати едно послание. В това послание той ми нарича баща на българския народ. Значи Еврен си даваше сметка, че в това противоборство, което имаше между него и мене, той не беше исторически прав. Значи, ето, този процес, слушайте, този процес, ако той се разгърне като процес, това е следствие, ако се разгърне като процес, мен ще ме направят национален герой. Аз ви уверявам, национален герой ще ме направят. Национален герой ще ви направят за кое? За този процес. За възродителния процес? Да. Вие считате, че там сте бил прав? Защо вие искате да водим разговори по въпросите, които не е необходимо сега да водим разговори? Защо ви е необходимо на вас това? Аз ви казах, че по времето на Живко и живковистите в България не е имало турци от Анадола, турци и ние сме били против да се създават организации, които да се командват от друга държава. Президентът Желев е заминал сега за Москва в момента. Какво бихте му казали, ако можете да говорите с него най-ровера? Успех. Според вас на него по-лесно ли му да разговаря с Горбачов, отколкото вие разговаряхте? По-лесен контакт ли ще имат двамата президенти? Може би по-лесен ще бъде, отколкото аз с Горбачов разговарях. Защо? Защото имаме противоречие с Горбачов. Той говореше за преустройство, а аз създадох концепция. Той нямаше концептуално мислене. Аз създадох концепция. Заинтересувайте се от тази концепция. Основата на тая концепция, даже ако вземем указ 56, който цяла година беше на вниманието на Великото народно събрание, носи моя подпис. Вие като че ли... Аз не съм антисъветски човек, но с Горбачов се оттегнаха нашите отношения и така нататък. Вие знаете, че Петър Младенов, след като посети Москва, 10 дена ли беше след неговото избиране той майче беше за такова, за генерален секретар и президент. Да. След избирането му за генерален секретар и президент, след неговото завършване започна кампанията срещу мене. Значи тя е провокирана от Съветския съюз, така ли? Ми съгласувана е най-малко. И свалянето ли ви идва от Москва? И за свалянето ли ви Москва е на пръст? Вероятно. А свалянето не е. Свалянето е... Аз съм си подал оставката, така че ако аз бех решил да не... Ако аз не бех дошъл до убеждението, че трябва, тъй като и заболях, аз не можех повече да остана, защото не можеше да се реализира концепцията, която се създаде под мое ръководство. Освен това заболях. Щом като не мога да се реализира, тя беше блокирана от Съветския съюз. Щом като тя е блокирана, какво ще правя аз? А на кого в България възлагахте надежди за реализация на тази ваша... Така че тази концепция беше блокирана. И аз правилно дойдох до извода, че повече нямам место в държавното и партийно управление. Господин Живков, някои хора писаха писма, прощаваха се с близки. Това стана известно след пленума на 10 ноември. Имаха ли основание да се страхуват от вас? Имахте ли договорка с военните или с тогавашната милиция да реагирате по някакъв начин? Аз вече ви казах, че
моето решение за даване оставка аз не бе го съгласувал нито с членове на Политбюро, нито с членове на Централния комитет, нито с